А какво правиш, бе? Гледам си сериала. Маченик почва. Не сериала. Аз съм тук. Няма да бъда от тук, кой си е прав? Ай-я! Махнете се от мене, махнете се! Мама, ти ме разкарва от телевизора! Изпълни го! Стига! Мамо, защо си тя да гледа? Не е честно. Няма домашни. Стига, бе! Защо само да гледа? Да, това не е честно. Татко беше тук, ще живи тя. Защо само на нея си случат нещата? Ти тя гледа телевизия, тя гледа пуски. Да, бе, трябва нещо да го върнем. Ама как, бе? Сетих се. Казвай. Как върви мача, бе? Филма, бе. Кажи, какво изпусна? То да се с колата. По-тихо. Каква е каква? Мъкни! То, говори много. Гати маската. Гледай какво? Запали си устата! Мъкнете, нищо не чувам! Мъкнете! Един човек не може да се гледа филм от вас! Що е филм си много хубав? Браво, разкараме! Пускай маче. Сега си пуснали го. Само на